Втори ден с над 4000 заразени от COVID-19. Мерките обаче няма да бъдат затягани. Обсъжда се единствено ново въвеждане на зелен коридор за пазаруване за възрастните хора. Цялата картина на заразата у нас след малко. И още в Посветени у нас. Напрегнато очакване в Съединените щати, още не е ясно кой ще бъде новият президент. Само България ще има дефицит по-малък от 3% от брутния вътрешен продукт, според прогнозите на Еврокомисията. БНБ предупреди за два сериозни риска пред бюджета за следващата година. Кои са те? Три дни след кървавата атака във Виена, властите признаха пропуски в системата. Той успешно е заблудил програмата за борба с радикализацията, в която работят много опитни и добре обучени специалисти. Започва разследване защо е пренебрегнато предупреждение, че нападателят е опитал да купи незаконно оръжие от Словакия. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. В четвъртък, 5 ноември, аз съм Даниил Михайлов. Големият въпрос, който втори ден все още няма отговор. Кой ще бъде 46-тият президент на Съединените щати? Повече от денонощия след вота, преброяването на гласовете продължава. Причината е в рекордния брой гласували, и то основно по пощата. Към този момент Джо Байден продължава да води пред Доналд Тръмп. На много места в страната имаше митинги в подкрепа и на двамата кандидати. До ескалация на напрежението не се стигна. Какви са последните резултати? По данни на CNN, Джо Байден е все по-близо до заветните 270 гласа, необходимо му за победа. В момента той има 253 гласа от електоралната колегия, а Доналд Тръмп 213. Изходът от вота ще знаем, след като станат известни резултатите в няколко оспорвани щата. Сред тях е Джорджия, където при 96% преброени гласове, разликата между двамата кандидати е в рамките на статистическата грешка. Тръмп има минимална преднина, но предстои да бъдат преброени гласовете по пощата от традиционно демократичния град Атланта. В Невада ще приемат бюлетини по пощата чак до 10 ноември. А също и в Аляска резултатите ще се забавят. И накрая Пенсилвания. Щат, който има 22 електорални гласа и който през изминалите близо 30 години беше сред бастионите на демократите. На предишните избори Доналд Тръмп успя да спечели срещу Хилари Клинтън, но сега победата лесно може да бъде за Байден. Оспорваната надпревара изглежда е далеч от своята развръзка. Президентът републиканец обяви победа в 23 щата, но демократите настояват, че победител ще има едва когато последния глас бъде преброен. В крайна сметка, както гражданите, така и претендентите за Белия дом нетърпеливо очакват да научат името на следващия президент. Но докато Джо Байден се придържа към сдържания оптимизъм, Доналд Тръмп продължава да отправя смесени послания, както за триумф след изборите, така и че победата му открадната чрез измама. Още от Джанан Дорал. Търпение. Думата, която описва тази годишните избори за американски президент. Ден след вота, Белия дом няма нов стопанин и по всичко изглежда, че такъв може да не се появи до края на седмицата. Близо 70%. Най-високата избирателна активност за последните 120 години. 160 милиона гласа, 103 милиона от тях по пощата. Това и фактът, че няколко щата ще приемат бюлетини, изпратени по пощата с клеймо 3 ноември, още 3 дни, неминуемо доведоха до забавяне на окончателния резултат. Тези избори родиха и друг рекорд. Джо Байден се очертава като кандидат-президента с най-много подкрепа от гражданите. За него са гласували 71 милиона и 500 хиляди. За сега. Без да прави категорични заявки, Байден намекна, че победата е близо. Вече е ясно, че печелим в достатъчно щати, за да достигнем необходимите 270 електорални гласа, които да ни осигурят победата в президентските избори. Не съм тук, за да обявя победа, но съм тук, за да кажа, че когато броенето приключи, вярваме, че ние ще сме победители. Все така, за победител се смята и Доналд Тръмп.
Той спечели в ключови щати, като Тексас, Флорида и Охайо. Но този път може и поверието, че Охайо е щата предвестник за новия президент, да не се окаже вярно. Тръмп няколко пъти планира и отменя пресконференции, но пък продължи да публикува в Туитър обвинения в изборни измами. От щаба на републиканеца са завели повече от 40 дела. Настояват и за спиране на броенето на бюлетини в Пенсилвания, Джорджия, Уисконсин и Мичиган. Почти е сигурно, че последните два щата ще подкрепят Байдън. Адвокатите ни поискаха достъп, но какво от това? Вредата върху избирателната система вече е нанесена, както и на самите президентски избори. Ето това трябва да обсъждаме. Обявихме победа в Пенсилвания, Джорджия и Северна Каролина. Навсякъде имаме огромна преднина. Ще обявим победа и в Мичиган, където има данни за изхвърлени големи количества бюлетини. Президентските избори задълбочиха още повече разделението сред американците. Митинги в подкрепа и на двамата кандидати имаше в поне 10 града. Но до очакваната ескалация на напрежението не се стигна. Или поне за сега. Кой ще бъде новият стопанин на Белия дом? Резултатите от изборите в Съединените щати следим в реално време и на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. И към картината на пандемията днес. Заразата COVID-19 расте стремглаво. Само три области в страната са извън критичната червена зона. Това са Видин, Добрич и Силистра. Според данните от днес има нови 4054 заразени при направени 13203 PCR теста. Това означава 31% положителни от всички изследвани за денонощието. В София вече са разкрити 3000 легла за COVID-пациенти. Предпазни средства и медикаменти има за 6 месеца напред. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов предупреди, че страната навлиза в изключително сериозна фаза на заболяването. При тази констатация ще има ли нови мерки? Въпрос към Милена Кирова. Добър вечер. Добър вечер. Нови мерки няма да се въвеждат. Това заяви категорично здравният министър, като допълни, че в момента съществуващите мерки са достатъчни, но изключително важен контролът по тяхното спазване. На този фон София, Бургас и Шумен, това са трите най-критични точки, където буквално лекарите им се налага да работят денонощно. Именно там, според здравния министър, е необходимо укрепване, за да може да се справят лекарите с предизвикателството коронавирус. 30% от леглата, които са предназначени за пациенти с COVID-19, вече са запълнени, както и 20% от леглата в интензивните отделения. Днес е обсъждана една мярка, която всъщност беше въведена още при първата вълна с коронавируса, именно да се осигури коридор за хората от рисковата група, да може само те да пазаруват сутрин в магазините. Повече вижте в репортажа. Навлизаме в изключително сериозна фаза на епидемията в Република България. Констатацията и очакванията. При спазване на досегашните мерки, но в начина по който ги спазваме, който не е задоволителен, няма проблем теоретически ние да достигнем нивата на Чехия и Белгия. Ние ще имаме над 10 000 новозаразени дневно и над 300 смъртни случая дневно. Нови мерки няма да се въвеждат, категоричен е здравният министър. Цял следобед обсъждаме. Единственото нещо, което обсъждаме да въведем, е зелен коридор за възрастните хора, за уязвимите групи сутрин, за ходене до магазините, защото считаме, че по този начин бихме запазили техният живот от излишни рискове. В София вече са разкрити 3000 легла за COVID-пациенти. Заетите към момента са 820. Ако личният лекар поеме отговорността и поеме лечението на леките пациенти буквално от първия ден, когато пациентът потърси контакт с тях, до момента, когато те наистина имат нужда от лечение в болница, това нас много ще ни облекчи. Предпазни средства и медикаменти има за 6 месеца напред. Това уверение е получил премиера от здравния министър в телефонен разговор от 3 часа тази нощ. Но ако натискът продължава да се увеличава, ако разумът намалява, тези месеци ще се намалят. Следващата стъпка е цели болници да лекуват пациенти с COVID в София. Имаме и такава готовност. Тази готовност ще бъде приложена в момента, в който 50% от наличните легла на територията на областта бъдат запълнени с пациенти с COVID.
от всички болнични легла в областта. За сега няма необходимост, както и намерения, хотели да се превръщат в полеви болници. Екипи на полицията ще помагат на столичната здравна инспекция за връчване на предписания на карантинирани. Днес пристигнаха 1700 флакона ремдесивир. Още 4300 флакона се очакват през следващата седмица. И за проблемите на болниците в страната. Шуменската болница не може да разкрива повече легла за болни с COVID-19. От днес там се приемат толкова заболели, колкото се изписват. За намиране на изход от кризата на спешно посещение в Шумен беше заместник-министрът на здравеопазването Бойко Пенков. Заради недостиг на медицински персонал, критична е ситуацията и в болниците във Враца и Каварна. А в Пловдив специална система ще насочва линейките към болници със свободни легла за лечение на пациенти с коронавирус. Болницата в Шумен е надхвърлила капацитета си за прием на болни с COVID-19. Снощи са били връщани пациенти. Всеки ден след обяд настъпва една ситуация, в която има пациенти в спешно, в приемно отделение, където чакат настаняване в болницата и ние търсим легла, къде да ги настаним. В момента леглата с заети с COVID пациенти са повече от 50% от всички легла на болницата. Според заместник министъра на здравеопазването Бойко Пенков е възможно да се насочват пациенти към лечебни заведения в съседни общини, както и да се съкрати болничният престой. Когато хората са клинично одобрени и нямат оплакванията, заради които са поступили в болницата, вместо да лежат 15, 16 или 17 дена, да бъдат изписани на 10, 11 или 12. И ако колегите от Велики Преслав от болницата се включат тук, поне на телефона да стоят, което не е толкова страшно, могат да проверяват през деня всички тези пациенти как се чувстват в дома си. Врачанската болница също е на предела на възможностите си, където 19 от медиците са с положителни проби за коронавирус. Проблем имаме и в кардиология, и в анестезиология и реанимация, от към персонал говоря. Иначе всичко, с което трябва да разполагаме като защитни средства, го имаме. Безизходица е и болницата в Каварна. Там няма дори един лекар, който да работи в COVID-сектора, защото повечето медици са пенсионери и попадат в рисковата група. Ако някой от колегите, въпреки всичко, реши да влезе от другите отделения, които са, това значи, че това отделение трябва да му спре дейността. На фона на усложняващата се ситуация в Пловдив заработи система за насочване на линейките към болниците със свободни COVID легла. Заетите места ще светят в червено. А които са в зелен цвят, там има повече от две свободни легла. По този начин визуално много лесно се ориентират нашите диспетчери къде са леглата и могат да насочат съответния екип към съответната болница. В COVID-сектора на болница Свети Мина има 30 легла. Там работят петима доброволци и управителят на лечебното заведение, който днес подготвяше персонала за попълване на електронната система. Дежурният лекар в отделението трябва да подаде информация към технически обучено лице, което 24 часа ще бъде на разположение. Чрез специалната програма информацията ще се актуализира в реално време, а достъп до системата ще има и Здравното министерство. Заради скока в броя на заразените и лабораториите започват да изнемогват. Големият брой проби е причина времето за обработка на всички PCR тестове да се увеличава многократно, с това се бавят и резултатите. Като вариант за облекчаване на ситуацията, лаборанти предлагат прилагането и на антигенни тестове. Могат ли обаче бързите антигенни тестове да са сигурен заместител на по-бавния PCR тест? Репортаж на Боряна Черганова. С симптоми или без, по препоръка или по собствено желание, чакащите да се тестват за COVID-19 се увеличават с всяка минута. 7:20 вече пред една от столичните лаборатории за PCR тестове има голяма опашка. През личния лекар или лична инициатива за тестване? Лична инициатива, за моя сигурност. Работа в чужбина, да, PCR тест. Притеснявате ли се, че ще се забави теста, който ще си направите сега? Не се притеснявам, ще си пускаме експресна поръчка. На лабораториите при стриктна работа за обработка на PCR тест им трябва време. Минимум 3 часа за една партида от близо 100 теста. За антигенен тест времето за резултат заедно с взимането на проба е 10-15 минути на тест и може да се прилага във всяка лаборатория, а не както за PCR, само в определени. Естествено, че PCR анализа е с много добра, по-добра чувствителност и специфичност от антигенния тест. Но антигенният тест е достатъчно
специфичен, за да открива сигурно пациентите, които са COVID положителни и не съвсем достатъчно чувствителен да ги открива, което значи, че ако един пациент има оплаквания и бързият тест антигенен позитивира, това означава, че той почти на 100% е сигурно заразен с COVID-19. В малък процент от случаите, когато теста е отрицателен, това не значи, че пациента не е заразен. Тук е леката разлика между антигенния тест и PCR реакцията, тъй като тя е по-чувствителна от него, но все пак антигенния тест ще даде възможност за много по-бърз отговор на някои въпроси и много по-бърза реакция. За момента обаче резултатите от антигенните тестове не могат да бъдат достоверно доказателство за заболяване и включване в статистиката. Затова всеки положителен бърз резултат се проверява с повторен PCR тест. А съседна Гърция обяви национална блокада, за да овладее втората вълна на COVID-19. Мярката влиза от 7 ноември и ще е в сила до края на месеца. От днес до 2 декември Англия е под блокада заради пандемията. Италия влезе в режим на частична карантина. От 6 часа сутринта в събота започва блокадата на Гърция. Отворени остават само детските градини и основните училища. Ще работят супермаркетите, аптеките и бензиностанциите, но не и магазините за стоки, които не са от първа необходимост. Затварят средните училища, университетите, фризьорските салони, фитнесите, кафенетата и ресторантите. Придвижването на гражданите ще бъде възможно само по конкретен повод и с предварително изпратен SMS. Избрах да взема мерки по-рано вместо по-късно. Не мога да поема отговорност да рискувам живота на хората. Правителството обеща, че ще помогне финансово на гражданите, които са засегнати от мерките. Това е катастрофа за бизнеса. Няма какво повече да кажа. Катастрофа. Решението за блокадата гръцкия премиер взел заради драстичното нарастване на броя на заразените през последните 5 дни. Вчера бяха регистрирани 2648 нови случая. От днес Англия живее под блокада. Хората могат да напускат домовете си само за работа, посещане на болница или пазаруване. Париж също затяга мерките. В Италия вече действа вечерен час за цялата страна. След 22 часа излизането навън без основателна причина е забранено. Търговските центрове няма да работят през почивните дни. Затварят и музеите. Икономиката в България ще се свие с малко над 5% през тази година, докато в целия Европейски съюз с повече от 7% заради пандемията от коронавирус. Това се казва в есенните прогнози на Европейската комисия. България е единствената членка на общността, чийто дефицит няма да надвиши 3% от брутния вътрешен продукт. Според Еврокомисията, икономиката в Европа може да се върне към нивата от преди пандемията, едва в края на 2022 година. Още от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. Европейската комисия прогнозира, че икономиката в Европа няма да се върне към нивата си от преди пандемията, преди края на 2022 година. За България Брюксел предвижда спад на брутния вътрешен продукт за тази година с 5,1%. До година се очаква нарастване с 2,6%, а през 2021 година с 3,7%. Премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук, че България е единствената страна в Съюза, чийто дефицит не надвишава 3%. Икономическите последици от пандемията се различават значително в различните части на Европейския съюз. Възстановяването също ще бъде неравномерно. Пандемията може да се окаже по-тежка и да продължи по-дълго. В такъв случай през 2021 ще се наложат по-строги и продължителни ограничителни мерки, което води до по-нисък растеж и по-висока безработица и оставя по-дълбоки белези в корпоративния сектор. Като отворена икономика, европейската също ще бъде засегната, ако световната икономика отслабне от по-дългата и тежка пандемия. Еврокомисията очаква фондът за възстановяване след коронавируса в размер на 750 милиарда евро, който е част от следващия 7-годишен бюджет, да се отрази положително на европейските икономики. Но за да започнат до година парите да текат към държавите, бюджетът и фондът за възстановяване трябва първо да бъдат одобрени от съвета и от Европарламента. Българската народна банка предупреди, че има два сериозни риска пред бюджета за следващата година. Подуправителят на банката Калин Христов присъства на общо заседание на парламентарните комисии по бюджет, социална политика и здравеопазване. За какви други рискове предупредиха икономисти и депутати и какъв беше отговорът на финансовото министерство? Цветелина Катанска.
Според БНБ има нужда от допълнителни буфери в държавния бюджет, тъй като има риск да не се сбъднат заложените прогнози, дори и при най-песимистичния сценарий. Отделно трябва да се гарантира и, че заложените мерки наистина са временни и няма да поставят страната в дългова спирала. По принцип, насоката на комисията е за стимулиране на икономиката, но икономиката да бъде стимулирана целенасочено, т.е. таргетирано в секторите, които са най-уязвими и домакинствата, които са най-уязвими, и това да е временно. В бюджета има значителен брой мерки, които вероятно ще бъдат трудно да бъдат отменени в хоризонта до 2023 година, което поставя под въпрос в каква степен консолидацията ще може да бъде осъществена. Според подуправителя на БНБ, немислимо да се мисли при сегашната ситуация за увеличение на данъците, ако не може да се постигне консолидация. Наистина ли някой вярва, че ако всяко българско дете получи детски една година по-късно, те могат да бъдат взети? Поне аз като икономист, който така следя 10-15 години политиките, според мен това направим ли го, то става вечна политика. Срещу проекто бюджета се обявиха очаквано от опозицията. Определям бюджета за 2021 година, в това число и бюджета на държавното обществено осигуряване, като безразсъден, защото чрез него правителството раздава пари като за последно, без смисъл за бъдещето, на принципа след мен и поток. Според синдикатите, бюджета не води до разхищения, но поставя други въпроси. Когато правим толкова разходи, очевидно, които е нужно да се финансират включително през дълг, ние трябва да ги насочваме там, където е най-необходимо. Финансовият министър Кирил Ананиев не отговори конкретно на критиките. Бюджетът за 2021 година е продължение на провежданата последователна и балансирана фискална политика през последните години в условията на макроикономическа стабилност, продължение на следваните от правителството политики и приоритети, адекватен е със своите мерки на предизвикателствата на разразилата се пандемия от COVID-19. Бюджетите на Здравната каса, на Държавното обществено осигуряване и на държавата бяха гласувани за първо четене в общото заседание на комисиите. Предстои да бъдат гласувани в пленарна зала. Германското председателство на Съвета на Европейския съюз и Европейският парламент постигнаха предварително съгласие получаването на средства от европейския бюджет да се обвърже с върховенството на закона. Новото правило ще се прилага не само в случаи на злоупотреба с евросредства, корупция или измами, а също и при системно нарушаване на основните ценности на Европейския съюз, които всички държави членки трябва да спазват, като свобода, демокрация, равенство и зачитане на правата на човека, включително и тези на малцинствата. Договореният компромис сега трябва да бъде одобрен от парламента и съвета. А българският парламент не събра кворум и изработи при 121 нерегистрирани депутати. Поименна проверка показа, че напусналите групата на БСП подкрепят кворума. Този факт и внесените от тях извънредно предложение за промени в правилника на парламента предизвикаха скандал в залата. От БСП обвиниха ГЕРБ в купуване на кворум. Подробностите от Десислава Маркова. Искането на напусналите БСП да имат право да правят декларации от трибуна ядоса БСП. Те поискаха точката да отпадне. Бяха прекъснати от председателя на парламента и обвиниха в липса на морално право. ГЕРБ поиска поименна проверка, БСП излязоха, а напусналите левицата подкрепиха кворума. Ние, групата депутати, определящи се като прогресивни социалисти, ще изпълним мандата си отговорно, определяме като политически безотговорно бойкотирането на нормалното функциониране на българския парламент. Последва лавина от критики от БСП и ДПС. Парче по парче да се сглоби поредната патерица на мнозинството в Народното събрание. С това решение те се превръщат и декларацията, която беше направена, се превръщат от в обикновени ничари. Говорите за покупка на народни представители, но трябва да ми отговорите, това отнес ли е? Не е ли това практика на ГЕРБ от самото създаване на ГЕРБ? Моля процедура да измениме на наименованието на точка първа. Нека да е проект за решение, кавички, удавник за сламка се хваща. Управляващите видяха в този скандал опит за решаване на вътрешно партийни драми и неразбиране колко е сериозна ситуацията с пандемията. Вие продължавате да ухажвате коронавируса, все едно ще управлявате с него. А с него не може да се управлява. С ДПС може да се управлява. Но с коронавируса не може. Вие сте опасни в момента за цялото общество.
ДПС предупреди ГЕРБ, че има последен шанс да свали доверието си от Караянчева. Те за пореден път я обвиниха, че не допуска в зала техен сигнал за несъответствие на член на ЦИК. Политическата оценка на това поведение се заключава в следните думи. Лъжа, наглост, арогантност. ДПС ще информират европейските институции за действията на шефа на парламента и че съставът на изборната комисия е незаконен. Ще поканят и международни наблюдатели на изборите. Президентът Румен Радев наложи вето върху част от законовите промени за автомобилните превози. Той не оспорва обществената опасност от нерегламентираните превози. Смята обаче, че когато едно и също деяние е определено и като престъпление, и като административно нарушение, се дублират отговорности с различна тежест, без да има яснота кой ще е приложимият ред. Нова акция на отровното трио под надслов изтърканите обувки на 2 милиона българи. Протестиращи оставиха пред Министерския съвет стари обувки и хвърлиха топки за тенис по сградата с скандирани оставка. След това блокираха около час движението по булевард Дондуков. Протестиращите обясниха, че с акцията целят да напомнят на властта, че българите напуснали страната в търсене на нов живот съществуват. Специализираната прокуратура ще поиска съдействие от учени и независими специалисти с международно признание в областта на археологията, на които да възложи изготвянето на експертни оценки на иззетите от колекцията на Васил Бошков предмети с белезите на културно-исторически ценности. Оттам уточняват, че иззетите предмети са близо 7000 и към момента се съхраняват в Национални исторически музей. От държавното обвинение публикуваха видеоматериал с иззетите предмети с цел осигуряване на прозрачност и публичност. Снимките се появиха след твърдения на обвиняемия бизнесмен, че един от неговите ритони се предлага на свободния пазар, докато тече разследването. Тема от Балканите. Президентът на Косово Хашим Тачи подаде оставка през септември. Той обяви, че ще напусне властта в момента, когато Международният съд за военни престъпления в Косово потвърди обвиненията срещу него. Той беше извикан в Хага и след завръщането си каза, че не е бил питан за нито едно убийство. Въпреки твърденията на медиите, че като един от основателите и ръководителите на армията за освобождение на Косово е след заподозрените за убийството на над 100 цивилни албанци и сърби по време на войната в Косово и непосредствено след края й. Три дни след кървавата атака във Виена, службите нареждат пъзела. Видеодоказателствата показват, че нападателят от Виена е действал сам. Австрийските власти признаха за пропуски в системата. Започва разследване защо е било пренебрегнато предупреждение на Братислава, че през лятото атентаторът се опитал да купи незаконно оръжие от Словакия. Темата следи Биляна Бонева. Не бил на очи. Държал се възпитано, бил приятен. Така описват нападателя съседите му от Виена. Беше невзрачен, не беше шумен, въобще не беше като младите хора, които вдигат страшна врява. Една възрастна съседка разказа, че веднъж той помогнал с турбите. Разследващите продължават да търсят какво са пропуснали службите, за да се превърне Куйтим от добро момче в убиец. Австрийският канцлер нарече решението Куйтим да бъде освободен от затвора предсрочно като много неправилно. Независимо, че той се е опитал да се присъедини към ислямска държава и е бил готов да се бие в чужди войни, нападателя е бил освободен по-рано от затвора. Той успешно е заблудил програмата за борба с радикализацията, в която работят много опитни и добре обучени специалисти. През октомври, при последното си посещение в Центъра за борба с радикализма, Куйтим заклеймил убийството на учителя по история във Франция. При обиска в дома на нападателя са открити много доказателства, че той никога не се е отказвал от радикалния ислям. Според един от най-известните имами в Австрия, проблема трябва да се търси в затворите. Затворите са огнища на радикализация. Предупреждавал съм за това и отново предупреждавам. Радикализацията е феномен, който трябва да се приема много сериозно. В австрийските затвори има 2000 затворници и един имам. В затворите има нужда от повече духовници. Мюсюлманин, син на имигранти от Турция, роден в Австрия. Микаил Юзен има огледална биография на тази на Куйтим. Атаката го превърна в герой по неволя. Той успя да спаси от изстрелите на Куйтим жена и ранен полицай. Завършваме с вдъхновяваща картина от португалското Атлантическо крайбрежие. Известната френска сърфистка Жустин Дюпон се носи по вълните край селцето на Заре. Това е любимо място на сърфистите. Поради географското му положение, тук се вдигат огромни вълни, мечта за любителите на силни усещания. Постигат се и рекорди като владяната от Гарет Макнамара, близо 24 метрова вълна
Постижението е записано в книгата на рекордите на Гинес. Още новини има в сайта ни bnt-news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвета и у нас. Следващите новини са в полувремето на мача Лудогорец Тотнъм по БНТ 1. Хубава вечер!